Тук сред нас са учениците от Националната природо-математическа гимназия. Ако трябва да им зададете 3 въпроса, за да разберете как се чувстват те в училище сега, какво бихте ги попитала? Коя е най-интересната част от деня ви? Това е типично ученически отговор, но най-интересната част от деня винаги е междучасието, защото успяваш да видиш всички. Ако бяхте вълшебници, какво е единственото нещо, което бихте променили в училище? Най-важното за мен, което много искам да се промени, е ученика да има повече свобода. И това, за което веднага, разбира се, трябва да помислим, дали 7-ми клас или началото на 8-ми, дали не е много ранно профилирането. Тези общи предмети, които така или иначе ще е важно да засегнем, като български език и литература, математика и така нататък, според мен трябва да претърпят едно много сериозно изследване на качеството, което дават като знания. За мен е много интересно да ми кажат как те си представят влизането в университетите. Като състезател по химия мога да ви кажа, че самото влизане в университета много често, чисто административно, е доста затруднено. Което означава, че както училищното образование трябва да бъде ориентирано и гъвкаво към учениците си, така и висшето образование трябва да дава тези възможности. За да бъде едно дете успешно в училище, първо училището, то трябва да бъде щастливо. Какво означава да бъде щастливо? Да влиза с желание в училище. Училището трябва да му дава възможност да изяви себе си. Така че когато едно дете се чувства щастливо, когато едно дете се чувства подкрепено, то при всички случаи е успешно. Постоянно си задавам този въпрос. Защо има това разделение на елитни училища и не толкова елитни? Но кандидатстването след завършен 7-ми клас е кандидатстване, в което водещо е решението на родителя. Мисли като богат се реализира в партньорство с Ноли Консулт, магазини Кати.